Продължава предаването на Брега на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. В една единствена рубрика Вива академика или студентски закачки ще видите продължението на разговора ми с част от екипа на формацията Иофория при Ето продължението. Интервю с Ниделина Чукурова. Студент, това звучи гордо. Така ли за Ниделина? Да, мога да кажа, че съм горда, че съм студент на не само заради знанията, които съм получила там, но и заради това, което срещнах. Мога да кажа, че това всъщност е музикалното ми семейство и Еуфория с Ганчо и с Меги и с всички останали. Да, но Ниделина е трети курс, т.е. на средата на своето студентство. Колко е минало зад гърба и толкова става напред. Съжаляваш ли за този избор? Не, в никакъв случай. Каква специалност си? Бизнес-икономика. Има ли бъдеще за тази професия? Надявам се, да. И как се виждаш като такъв възпитаник на... Може би менеджер на някоя компания. Да, но сега си хлътнала много енергично в новата музикална формация на Ганчо Ганчев, а тя може да промени твоите посоки на развитие. Притесняваш ли се от това или се радваш? По-скоро се радвам. Когато разбра, че такава формация ще има за първи път в историята на икономическото заведение, как прие? Всъщност беше много така на шега, защото видях плаката в университета, т.е. една моя колежка го видя и каза, ето ти си за тук, ти постоянно пееш по цял ден. И каза, нали, хайде, върви на кастинга, при което аз бях малко отчудена в музика, някак ми звучеше много несериозно, да си призная. Но след като видях какви професионалисти са те, разбрах, че тук се задава нещо много грандиозно и още от първия момент усетих, че това е моето място, това е което съм искала, което съм търсила и аз смятам, че това, което търсиш, всъщност търси теб. И съм от самото начало на групата. Някой твърди, че пеят от както се помнят. Ти от тогава ли пееш? Даже и от преди това. А къде си се пръкнала на белия свят? Във Велико Търново. И защо избра точно Варна за своето студентство? Защото половината семейство са от тук. Баба ми е родом от тук. И имам една много силна връзка с морето. И умееш да разговариш с морето? Определено, да. Успяваш да надпяваш вълните? Пеем си заедно по-скоро. Да надвикаш вятъра? Да. А вика на чайките? Те много ме забавляват, наистина. Знам колко е важно средата, в която се развиваш, да я приемаш, да нямаш някаква съпротива. Каква е вашата група от... Мисля, че сте 5 момчета и 3 момичета или обратното беше? Да, да, в момента сме точно така, по-малко дами. Но пък за това сме повече уважавани, повече охажвани. Лесно ли се раждат песните ви? Когато има желание, всичко е лесно. Но все пак трябва да се работи върху всяко едно нещо. Какво е усещането, когато за първи път пеете пред непозната публика, те не знаят какво стои пред тях и в един момент те са станали на крака и викат браво? Винаги сме в еуфорията, както всъщност се казва и нашата група. Много развълнувани и при нас интересното е, че всички са много различни и всеки го показва по много интересен начин, поне за мен. А как коментира случката, която предизвикахте на входа на морската градина и то в разгара на лятото? За мен лично си беше осъществена мечта и много се радвам, че успяхме така да трогнем другите. Как виждаш себе си след години? Много щастлива, много даряваща. Много помагаща и... И пееща. И, да, да, аз така всъщност давам и помагам. Смятам, че музиката лекува всичко, така че това е най-добрия лек. Пълен напред, желая от сърце. Благодаря много. Де си? Откъде си? От Варна. Колко годишна? 26. Колко студентка? Ами, вече съм работещо момиче. Тук що завършила? Не, всъщност завърших преди години.
Нека да издадем какво. Може да бъдеш полезна. В колежа по туризъм. Колеж по туризъм, но изкушен от плаката ни. Ти се вливаш в редиците на тази нова формация. Защо? Защото всъщност винаги съм искала да бъда част от точно такава формация. Мъжки и женски гласове, толкова разнообразно, многоглас. Самите песни, които изпълняваме, са нещо много различно, което силно ме вълнува. И точно, както и Ненчето каза, една осъществена мечта. Означава ли, че вие си избирате песните или каквото ви избере Ганчо Ганчов, а на него не може да се откаже и вие пеете безропотно? Ами, честно казано, мога на 100% да кажа, че ние сме много музикално семейство и разбира се, той като най-опитен дава насоки, ние абсолютно ги приемаме и просто всяка следваща песен ни описва все повече като формация и все повече отговаря на нашите на различните качества, на заряда, който всеки от нас носи. Така че мисля, че в процеса, в работата някакси колективно се раждат следващите изпълнения. Смяташ ли, че музиката може да облагороди човек и да му даде криле? Защото като те гледам как говориш, душата ти вече политнала. Абсолютно на 100%. Това е всъщност най-голямата благодат на света, поне за мен, музиката. А не ли много страшно да се пее акапелно? По-скоро за мен е интересно. Обичам предизвикателствата. Имам опит като цяло в музицирането по този начин. Така че е просто едно удоволствие. Когато преди години Beatles за първи път в историята на съставите изпяха капелно песен, те взривиха световната музикална общественост. Години по-късно това се случи с френската формация Swingle Singers, а в България има вече много опити на подобни формации и състави и е повече от приятно вашата формация да пее така, акапелно. Как вижда себе си след години? Туризъм или пеене? И двете. Аз не обичам да се ограничавам. Аз смятам, че човек трябва винаги да се развива, винаги в различни посоки. Когато имаш талант, даден ти от Господ, просто трябва да му се отдадеш с всичко, което носиш в сърцето си. Така че се надявам просто да продължа и работата, и тези странични музикални изяви, които просто ме зареждат изключително много. Едно, ако някой вятър те духне и отлетиш от татък океана? За сега мисля, че няма как да се случи. Просто за мен, когато си се родил в една страна, има причина, има какво да дадеш и на града, и на държавата си. Смятам, че младите хора трябва да са тук. Звучиш много правдоподобно и красиво. Благодаря ти, за това ти желая успехи. Благодаря и аз много. Until I find a way.
And I will say the only words I know that you understand. My mission. Тя е Калина, най-малката във формацията и още ученичка в Националното училище по изкуствата. Кое ти изкуши да се включиш в формацията към Ганчо Ганчев е ръководител освен на тази формация и на Варненска детско-юношеска опера, заедно с Миглена Шишева. И по някакъв начин така стекла обстоятелствата, че те ме попитаха дали искам и аз да пея там. И аз се съгласих страшно много. Но в същото време си в детско-юношеската опера. Да, продължавам да пея и там. Кои спектакли участваш? Във всички спектакли, които са поставени. В момента играем Магиосникът от Оз. Там играя една от главните роли, Дороти. Играем много други спектакли, Джекил, Мама Мия сме играли, Мечопух и много други заглавия познати. А трудно ли не на ученичка да съчетава училище, мъчилище и тези изкушения, наречени пеене, мюзикли, оперни постановки? Може да се каже, че сега в края на годината е най-сложното, но преди това аз нямах абсолютно никакъв проблем да съчетавам всички тези неща, след като на мен ми харесва всичко, с което се занимавам. И когато човек харесва нещо и обича нещо да го прави, без значение дали го ограничава времето, той се справя. А за какво си мечтала? За какво съм си мечтала? За повече музика, за повече изкуство. Аз съм човек, който обича изкуството. И за това нямам... Значи не случайно си попаднала в Националното училище по изкуствата. Каква паралелка си? С пиано. Всъщност Миглена Шишева е моята първа учителка по пиано. И заради нея влязох в училището. И както свириш великолепно на пиано, така пееш великолепно. Това не мога аз да го кажа. А как съчетаваш едното с другото? Лесно. Едното подава ръка на другото и те са неизменно. Да. От малка се занимавам и с двете, не ми е никакъв проблем. А как коментираш как и ти батковците в тази формация? Ти си талисман им явно. Ами всички са много забавни, много интересни. За мен е голяма чест да се занимавам с това заедно с тях. И мисля, че всички... Няма къвги, няма истории, просто всички са едно цяло, едно семейство. Дано след 2 години ще се дипломираш и трябва да поемеш път на някъде. Какъв е този път? Трасираш ли го в момент или някой трябва да ти подскаже или още не си решила? Аз все още не съм решила, но със сигурност ще се занимавам с изкуство. Оттам нататък какъв вид изкуство? Божа работа, да, но има и опашка този въпрос. България или в чужбина? Не съм много сигурна, но мисля, че в чужбина. Майка ти и баща ти знаят ли за това? Да. Всичко сподели с тях? Да, абсолютно. А на тази възраст касна ли любовта на рамото ти, за да те повлече по тези пътища, които се казват Лунна пътека, Ранен изгрев, Късен залез? Не, още не е касна любовта на рамото. А страхуваш ли се от този миг? Не. Чакаш го с нетърпение? Да. Вау, дано да те... Връхля ти час по-скоро и да има сили да издържиш, за да тръгнеш по този път. Желая ти успех. Благодаря много. Години. 24. Зодия. Водолей. Социална принадлежност. Ученик, студент, работник. Студент. Кой курс? 4-ти курс. Къде? Защо? Защото смятам, че е добър университет. Откъде си? От Варна. И кой те насочи към този университет? Едно е да говорят, легенди се говорят за всевъзможни институти. Кой наделя за да избереш Винса? Най-вече родителите ми, като цяло. Първи курс бях в друг университет, но след първи курс се прехвали в... Какво работят майка ти и баща ти? Баща ми е... Корабен електротехник, майка ми е инженер по професия, но в момента не работи. Значи баща ти не успя да ти повлияе с Военноморското училище, майка ти не успя да ти повлияе с нейната професия? Много искаше между другото баща ми да ми повлияе, но
Не считам, че съм за морска професия. Става ми лошо от завои. Не съм много добре с равновесието понякога, но това беше като бях по-малък. Сега... Но като варенско дете си бил на брега всяко лято и сигурно си искал да станеш моряк. За какво си мечтал тогава? Между другото не мога да плувам, макар че съм от Варна. О, това не трябваше да го казваш. По принцип всеки варенец умее да плува и прави невероятни приключения. Разговаря с вълните, пие морска вода, карват го на брега, разговаря с медузи и какво ли не. А теб те е страх и не можеш да плуваш. Разбира се, аз обичам да ходя лятото на море, но не мога да плувам. Тоест, до колене и до там? До... Айде до глава, да кажем. Да, но, Мишо, ако се наложи да спасяваш някой, как ще го спасяваш? Да не се наложи. Добре, а защо пееш? Защото ми харесва и в... Аз завърших и такава гимназия с музикален профил. Хуманитарна гимназия. И всъщност оттам тръгват всички неща. Да, там не съм пял, но се занимавах с пиано 5 години и с народен инструмент кавал. И след като завърших гимназията, до някаква степен ми липсваше това занимание да се занимавам с музика, с някакъв вид творческа дейност. И много се зарадвах, когато разбрах за тази вокална група. Отраслите приеха. Знам, че имало кастинг. Според мен не приеха отрас, но... А има ли опасност, ако се появи по-добър певец, те брат изгонят? Просто нямат нужда вече от тебе. Такъв страх изпитваш ли? Не изпитвам такъв страх. Надявам се, че няма да ме изгонят, ако се появи някой по-добър. Усещаш ли тези, които около тебе пеят капелно и са като един човек? Смятам, че сме като един колектив. Разбира се, има някои гласове, на които смятам, че са по-добри от моя глас, по-силни са, имат по-хубаво звучение, но с течение на времето научих, че всеки глас малко или много допълва една вокална група. Знам колко е важно нивото на преподавателите. Ти как ги коментираш, така зад гърба им? Те в момента не слушат какво говорят ми за тях. Честно, защото знам, че някои са много стриктни. Право при тях да закъснееш, забрави, да вземеш един фалшив тон, забрави, викане, кряскане, гонене зад вратата, пиене студена вода, мед и какво ли не. Да, имах такива преподаватели по музика в гимназията и с тях наистина ми беше много трудно, тъй като те много не влизаха в положението на всеки един от нас. Докато тук не е така. Усещаш творческата атмосфера и не съжаляваш за избора си, така ли? Да. Дано след две години, даже една, и ти се дипломираш. После на къде? Хубав въпрос. Предполагам, че мисля си за някоя магистратура, но не съм решил още кафа и в кой университет да бъде. А каква специалност ще завършиш? Компютърна специалност. Широко понятие, много прогресивно, всеки втори е залитъл по него. Да, така е. Много е модерно напоследък тази специалност. Има различни сектори в компютърния свят, където може човек да се реализира, дали като програмист, дали като веб дизайнер, или като оператор на база от данни, или просто като компютърна поддръжка. А в момента пеенето за теб ти като едно допълнение, като едно хоби, като едно освежаване на душата. Да, така е. А и смятам, че за съжаление у нас пеенето, професионалното пеене не може да бъде чак толкова професия. По-скоро е като хоби, като допълнително занимание. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fresh and sits? Yeah, yeah. Putting on the Ritz, putting on the Ritz. Different types of everyday cold pants with stripes or cut away cold fresh and sits. Yeah, yeah. Putting on a Honda Ritz. Rolling up the avenue so happy. I'm so very happy. All dressed up just like an English chappy. Very snappy, come let's mix our Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their midst. Yeah, yeah, putting on the Ritz. Ritz.
Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with their noses in the air? High hats and narrow collars, white spreads and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Yeah, yeah. Putting on a Honda Ritz. Make up the avenue so happy. I'm so very happy. All dressed up just like an English chappy. Very snappy. Come, let's make some Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their midst. Yeah, yeah. Putting on the Ritz. Културни акценти на финала. От афиша на театър Българан. Очаквате на 9 септември от 20 часа на сцена Летен театър Големанов. Специален разширен вариант с участието на Любо Нейков, Елена Петрова, Силвия Лулчева, Стефан Рядков, Светлана Бонин, Мирослав Кьосев, Берковската духова музика, Гъмзата и Нина Николина. А от афиша на ДКС, сцена Летен театър, очаквайте на 5 септември големият фолклорен празник, организиран от Никола Бинев. На 8 септември концерт на чинарите, а на 15 септември легендите БГ. Към тези културни акценти прибавям още един. 10 септември от 20 часа на сцената на Летен театър, благотворителният концерт, шоу-спектакъл, поетична премиера Бенефис, Любовни следи. Какъв е повода? Преди 50 години написах това стихотворение. Мъглата в утренния час настъпва и завзема планини. Заблудиш ли се в нея? Край на твоите планове, мечти. Така в моята глава е мътно като в мъгла. Не зная по коя сега да тичам, да й дам ръка. И двете ми са мили скъпи, и двете ми създават мъки, и по двете в плам горя. Но кажи коя да избера. 50 години по-късно аз записах това стихотворение. Всичко с теб изпитахме до днес. Радост след тъга горчива, губене на гордост и на чест, лутане в любов трънлива, изгриви и залези без дъх, трепети на екс-изпити, тайни скатерини до връх, мигове ревниво впити, в сянката на гастеща снега, залеза на болка няма. Можем ли да минем по снега и след това следа да няма? Събирайки тези стихове в сборника «Любовни следи», аз правя своя благороден жест към талантите на детско-юношеския театър «Златното ключе». Съществим от тях работи енергично в тинерското предаване «След звънеца». И в 20 часа в Летния театър една пледа от популярни артисти и танцори ще се включи в тази благотворителна предвара за талантите на Варна. Затова ви каня, споделете и тези любовни следи на Кирил Аспарухов. Благодаря ви, че бяхме заедно. До следващата събота. Съдействието на...